Ето. И така, какво става? Аз съм Дестрор и ето бузата, която си купих онзи ден, който снима е БГ Тони. Здрасти. И така, в момента сме в Тони и Тони, кажи какво ще играем. На Resident Evil само трябва да видя дали ще ми стане това играта, защото трябва да се апдейтва версията на PlayStation и сега ще видим. Добре. И хора, извинете, че не съм правил клип от много време, а просто сега долу в нас правим ремонт и живея в Леля. Иначе БГ Тони ще го потвърди. Да, така е. И да речеме с БГ Тони, до един месец в моя канал ще почнем много яки игри да снимаме и да се надявам да се забавляваме с вас. И вие си казвате на какви игри да правим и Тони ще казва, защото той е шефа на канала ми. Той. И до тук ще приключа с клипа, дано ви беше харесал. Ще остава линк на блузата на No Thanks, ако искате. На БГ Тони канала ще оставя, ако се сета. И за сега, ще се пробваме да снимаме как играм на Resident Evil 6. Чеки. Само малко ще ми е трудно с сценария. Ами, мола не е включен. Натисни. Ето. Аз го натиснах вече. Извинете, че ще изчекат. Friends. Ема защо не влезе? И така, хора, ще приключим до тук и очаквайте след около месец вече нови епизоди с БГ Тони, да се надявам, ако иска да правим. Ще има на Облаче в кифтета, на Пинко Розата Пантера, ще пробваме и на Resident Evil 5 ще правим. Ще пробваме да я направя на български. Ако искате, пишете, ако искате да играем на Пишете в Resident Evil коментарите. 6 или на Resident Evil 5. Пишете в коментарите. Ние следиме винаги, аз като стана в 7 часа следя канала какво се случва в него. И хора, ние спираме до тук, че почваме да играем, да ви беше харесал клипа. И до